Атанас Далчев е поет, който ние продължаваме да следваме и като поетика, и като пример за житейска съдба. Това каза ръководителят на катедра български език, литература, история и изкуство в Русенския университет, доцент Мира Душкова, в пресклуба на БТА в Русе за представянето на броя на списание Лик по дълбоките следи на Атанас Далчев. Душкова е преподавател по най-нова българска литература и поетеса. Списание БТА Лик посвещава свой брой на един значим поет. Значим български поет, но значим европейски поет по повод неговата 120 годишнина. Това е един поет, който ние продължаваме да следваме и като поетика, и като житейска съдба, и по-скоро като пример за житейска съдба. Защо ни е важен? Тъй като той е поет, който знае какво да напише. По известната негова шега, той пише само хубавите си стихотворения. Той пише само когато трябва да напише стихотворение, когато не може да не напише стихотворение, и ни е важен с това, че той знае кога да не пише. И това се превръща в негово едно дълго мълчание, което е пример за нас. Ние смятам, че ще продължим да го следваме и в следващите 120 години, ще продължим да го обичаме, да го тълкуваме, да го четем. И от списанието си харесах един цитат, който ще им позволите да прочета. Това са едни споделени мисли, които е поверявал на Владимир Свинтила през годините. Далчев казва така: около 30-те години на мен започна да ми става ясно, че на безсмислието и на еднообразието на живота човек се противопоставя със силата на художествените си илюзии. Всеки човек гради една приказка в себе си и с нея се противопоставя на болестта, на страданието и на смъртта. В този смисъл изкуството ни прави свободни. Събитието се състоя чрез видеовръзка с всички пресклубове на БТА в страната и в чужбина.